Опитваме шоколад с вкус на пуканки! Не, с Гецата намерихме този шоколад, който е с вкус на пуканки. И е нарязал. Да, от Lidl. А с пуканки с масло или с пуканки нормални? Пише попкорн. Интересно. Ами, Любов, заповядай. Мерси. И аз си взимам. Айде. Зин! Не, това е ужасно. 2 от 10. Даже 1,5 от 10. Аз му давам 5 от 10, не беше чак толкова Много е зле. за. Не е за мен. Но определено не си го купувайте. Не си го купувайте, не си струва. Но знаете ли какво си струва? Да се Да абонирате, абонирате. да харесате, да гледате препоръченото видео. Ето тук. За- Да коментирате вие дали сте опитвали шоколад с пуканки. За За още